Но ето така ми се иска да изглежда България. Слънчогледи, жита, посредата магистрала. Всичко засадено в момента. Комбайни женат, слънчогледа е прекрасен като реколта. И между тях магистрала. Аз какво правя? Правя първа копка, проектирам, финансирам, построявам и си го откривам. А времето е с нас. Времето не е с нас. Искам снег да завали, да чистиме снег из цялата страна. Добър вечер, вие сте с късните новини на BTV. Аз съм Юксел Кадриев. Дъжд, сняг, мъгла, мокри пътища и катастрофа. Тази карта, която току-що показахте, знаете ли на какво ми прилича? Малко на любимата жена, която гледаш само на снимка, но смисъл не можеш да я видиш, не можеш да я пипнеш. Ами ако отидете в спортната зала вече в София, можете да пипнете, а по магистрала Люлин вече може да се любите с нея, защото тя е отворена. Щом използвате такъв пример. А ако отидете на магистрала Тракия, госпожо, и ви каня, ако искате заедно да отидеме, щом такъв неудачен пример дадохте, с жена, тя вече се гримира. Любимата жена. Не, вижте, това беше просто един защото образ. Защото вече започнаха да поставят асфалта на места. А къл се напива, то ви славе на умен човек. На прост човек кур се напива. Той не може да поеме акъл, но поеме един кур. Просто смета да кажа, аз съм просто като няколко. И не мога да правя работа. Между малко изтъпление и геноцид. Съобразен да се с моята простотия. И така, стяпвам. И то грози. Това не е спешно да ме търсите. Спешно е спешно. Това е... На Бойко новата магистрала, цялата в дубки и бабунки и скокчета. Ограничение 90. Браво Бойко, кради още, ще търпиме. Тъпчи чекмеджета, тъпчи до лапчета и сейфчета с лапце, браво. Търпелив и прост народ сме до последно. Хей, това е гласът на протеста. Чуйте история за позора. Бойко Борисов. Оставка! Иван Гешев. Оставка! Света Караянчева. Оставка! Йорданка Фандъкова. Валери Симеонов. Оставка! Каракачанов. Оставка! Деница Сачева. Оставка! Даниела Дариткова. Вежди Рашидов. Оставка! Боил Банов. Оставка! Емил Кошуков. Оставка! Бай Стабри. Good, good, fantastic. Оставка със запор. Запор, запор. За мен и е позор. Позор, позор, позор. Конфискация. Илустрация. Оставка със запор. За мен и е позор. Позор, позор, позор. Конфискация. Икастрация. Ще ви покажете войната. Нещата тук да се махат. Не бе лочие, контрафедумство. Всеки ден по-ново безумство. Говорят много и обещават, но въпросът нищо не правят. Не ги желаят, те не хаят. Властта не пускат и края.